Здравейте хора, днес ще играем на Rocket League. Една много яка игра, футбол с коли, може повечето от вас да я знаят. Ето тук може да се направя кола. Това са моите всички коли, от какво може да си ги кастомайзва. Аз ще играя днес с Доминус, една от любимите ми коли. Ще сложа тези кленче. И цвета да бъде например такъв. Малко да е така и така. Предпишем да бъде с това червено и черно. Гумите ще бъдат и тези червените. Това е какво да ми е тълбото. Аз ползвам това. Шапка. Няма да слагам. И знаме ще сложим България. А не, то беше от някъде друга. А не, от тук беше. Секунда. Обединим България. Я зелен червен. И направо пускам. Ще дадем casual на стандартното. Тук докато ми намери моя игра да се тренираме в тренинга. И ето сега почваме. Аз ще вляза на някакво мястото. И аз съм си и трябва да вкарам в ланчата. Ето това са бустовете, които дават да се стават по-бързо. Това е нашия спесив някъде. Това е напусна. Не, тук вкарахме. О, това е спесив. Може да скачате между което е много яко. Вземайте от буст. И това спейс. Буст. За малко да не пусна. Наша вкара. Да, за малко. Сега играта върви добре. Тук я пропускам. За малко. Не, то не трябваше да изпусна. Това не пропускам. О, тук как ще се пропускам. Това не. За малко. Това излетя. Ще взема буст. И това е такъв кар. Аз съм направил асист. Много 0 за нас. Аз ще остана така малко по-назад. Даже мога да бъда да бъда. Това е пак вкарахме. Да, нашия.
ще изкаха автоде. Бе, 4, аз не... Да, играм така, не трябва да играм. Но поне спасих 2 пъти. О, така, аз ще... Още 18 секунди да бием. Ще взема за глупост. Това ще взема. Да. Бих бил. Добра игра беше. Това ще е от клипа и следващия път ми кажете с коя кола да играя. Чао.